За нас е чест, че нас гост днес е вице-президента на Република България, госпожа Илияна Йотова. Давам ви думата за слово. Господин Москов, кмет на община Гоце Делчев, Ваше Високопреосвещенство, уважаеми кметове, представители на местната власт, уважаеми народни представители, уважаеми дами и господа. 118 години величествения Пирин и тази свещена земя приютяват една невероятна история. Свещената история на България, едно малко къщче от нея. Една история, която съхранява величието на българския идеал, която съхранява онези паметни дни от началото на 20 век, в която непримирими българи тръгнаха по пътя на своята Голгота, за да извоюват така жадуваната свобода. Можете ли да си представите горчилката в онези наши предци, когато току-що докоснали свободата, извоювана след 5 века? Някой, без да ги пита, с един договор отнема свободата, отнема надеждата и отнема бъдещето. 5 века ние оцеляхме заради коравостта на българския народ, заради българското самосъзнание, заради това, че носихме в себе си културата, писмеността и величието на една цивилизация. Те помогнаха и на тези българи, за да не преклонят глава отново пред поробителя, а да тръгнат по пътя на свободата. Обикновени хора от Македония, от Тракия, които не пожалиха себе си, които се отделиха от най-свидното, от семействата си и които загинаха, за да ни има нас днес свободни и проспериращи. Тези герои много отдавна са в пантеона на българските герои, паднали в национално-освободителните ни битки. Тази част от българската история е част от нашата история, от героичната история на България. И днес всякакви опити за кражба на тази история, за нейната подмяна, за делението на героите на наши и ваши, на чужди и свои, е оскърбление преди всичко пред тяхната памет. И много тежка присъда за онези, които дръзват да го правят. Вашето присъствие, уважаеми дами и господа, днес и представители на всички български институции, на Българската православна църква, означават едно. Ние така няма да предадем родината си и ще се борим с всички средства, за да пазим чиста и свята своята история. Днес, пред този величествен паметник на една от най-светлите личности в българската история, нашето присъствие е като клетва. Вижте, уважаеми дами и господа, каква е орисията на българските герои. Левски, Ботев, Гоце Делчев. Едва в началото на житейския си път, в активната си възраст, когато много могат да дадат на отечеството, на рода си, падат покосени в битките си срещу поробителите. Но остават да светят с една светлина, която никой не може да угаси. И наш завет, техен завет и наше дело е да пазим и да разпалваме тази светлина, да я пазим за децата си и за поколенията след нас. В дълг сме. Обърнете учебниците по литература и по история на нашите деца в средното училище. Нима е достатъчно онова, което пише за тези 3 месеца на Илинденско-Преображенското въстание. Нима достатъчно знаят нашите деца и за биографията и за делото на Гоце Делчев, на Даме Груев, на Сарафов, на Герджиков, на Георче Петров. Не можем да се сърдим на никой, когато не учим достатъчно собствените си деца на патриотизъм и на история. И това нещо трябва да променим. Така както тези герои искаха новото начало, искаха промяната. Преображение в църковния календар означава ново начало и надежда. Така са мислили и тези наши герои, тези предци, че с това, което правят, слагат новото начало и дават много надежда. Днес няма как да приемем език на омразата, който е в музеите, в паметниците,
в учебници по история на децата. И твърдата българска дума се чува и тук, и в Европа. Няма как да променяме тази история. Спомнете си какво написаха сестрите на Гоце Делчев на паметната му плоча в село Баница, че те паднаха и дадаха живота си, тези герои, заради майка България. Нека да четем повече архивите. Аз благодаря на община Гоце Делчев, че приюти такъв богат архив. Дай Боже, един ден той да бъде и част от националния архив, за да могат не само учени, да могат българите и всички от тези, които се интересуват от истината, да влязат в този архив и да прочетат от тези пожълтели страници от началото на 20 век, където всичко е казано за тези героични дни. Днес ние трябва да бъдем различни. И много хубав пример е за това, че един общ проект свързва гърци, нашите приятели и партньори от Република Северна Македония, община Гоце Делчев, за това, че ще възстановят с един общ проект един лагер за децата, защото децата ни са от един корен, от един произход и тяхното бъдеще трябва да е общо и да се радваме на техните успехи заедно. Уважаеми дами и господа, днес ще сведем глави пред паметта на героите си. На тези, които през българското възраждане продължиха делото на всички герои, на всички представители на дългата ни българска история. На тези, които в Илинденско-Преображенското въстание не разделяха Илинден от Преображение и продължиха идеологията на национално-освободителното ни движение с едничката мисъл – свобода и единение на народа. Едно единение, което 118 години жадуваме. Нека да го имаме един ден. Защото само в това единение ще бъдем онзи силен народ и проспериращ, който ще накара децата ни да не ходят на горбета, да остават тук и да правят бъдещето на България. Този завет трябва да прочетем днес, когато склоним глава пред паметта на героите. И да пожелаем много здраве, много успех, промяна за добро в страната ни. Да имаме просперираща, успяваща, онази България, която искаха, жадуваха и мечтаха онези, които дадоха най-свидното живота си. Поклон пред паметта им.